Уважаеми ученици, учители, родители, дами и господа, господин Младенов, господин Желязков, госпожо Стоянова, господин Павлов, уважаемо жури. Днес за четвърти и пореден път ще станем свидетели на връчването на наградите от конкурса Пещерските будители, организиран от най-социалното ангажирано предприятие в областта Биовет акционерно дружество. Денят на будителите ни обединява по свой собствен начин. Припомня ни, че да бъдем единни е най-силното оръжие срещу всяка неправда, заради това празнуваме словото и духовността. Пещера дава своя принос в развитието на българската духовност от времето на даскалите Спас Зафиров и Михаил Куманов, дарителят Михаил Карлиди, свещениците в местните храмове, издателят на вестник Михаил Такев, писателят Йордан Ковачев, историците Иван Попов, Атанас Пунев, Стефан Попчев и много други. Всички тези хора са обединени от любовта към родния си град и допринасят за ограмотяването на хората и запазването на местната история за поколенията. Ето защо прави чест на Биовет, че протягат ръка именно на тази забравени от изчезване днес категория хора, на духовно извисените мисионери на културата и свободата. Конкурсът на тема «Моето родословно дърво» тази година се състоя от традиционните три раздела за литературно произведение есе, стихотворение и разказ, за рисунка и фотография, посветена на темата. В надпреварата се включих общо 64 ученика от всички 7 училища на територията на община Пещера. Наградният фонд за победителите надхвърля 2000 лева. Преди да научим имената на победителите, нека дадем думата на Галя Стоянова, секретар на община Пещера. Уважаеми господин Младенов, уважаеми господин Желязков, уважаеми учители, уважаеми ученици, уважаеми родители, за мен е удоволствие да присъствам днес на празника награждаването на конкурса «Моето родословно дърво», което, както преди малко колегата каза, за четвърти пореден път се провежда в нашата община под егидата на Биовет акционерно дружество. Господин Желязков, четвърта година конкурс е показател за това, че вече той е традиционен за нашата община и за нашите училища. 64 са участниците и това е един значителен брой ученици, които са твориви под формата на есета, разкази и рисунки. Поздравявам ви, уважаеми учители, уважаеми ученици, за трудолюбието и за творческото вдъхновение, което сте посветили, за да участвате в конкурса. Пожелавам успех на всички, участие в други конкурси и, разбира се, както казах преди малко, традиционно провеждане на този конкурс. Благодаря ви! Нека припомним, че конкурсът имаше строго определени критерии, а с окончателната оценка бяха ангажирани Цветана Чучева, Цветана Дашинова, Златка Златанова, Валентин Стоянов, Средно-общо образователно училище Климент Охридски Санишка Сиракова, Начално училище Михаил Карлиди Диана Стойкова, от Начално училище Михаил Куманов и Никола Руков от Основно училище Славейков. Именно те решиха и кои са победителите в тази благородна надпревара. Искам да поканя председателя на журито, за да сподели с нас как се стигна до крайния резултат. Здравейте, честит празник на всички. Какъв по-хубав празник от празника на родовата памет? Искам първо да поздравя организаторите на този конкурс за идеята тази година темата да е тази. Това е възможно най-подходящата тема за тази година. Защото не знам нещо по-важно в смутния свят, в който живеем, от това да се държим здраво за корените
и за ценностите си. Прочетохме много интересни родови хроники. Най-интересните и най-талантливо написаните отличихме, но за поредна година аз ще кажа, че печелим всички. Защото да се поровиш в родовите хроники, да срещнеш хората, живели преди теб, събитията, които са давали отражение върху техните животи, да осъзнаеш, че по кръвта нещо от тези хора има в теб, от живелите преди теб, но и в теб, това е преживяване вълнуващо и мисля за всички вдъхновяващо. Нека сега да поканим господин Ангел Желязков, изпълнителен директор на Биовет акционерно дружество, за да поздрави участниците в конкурса. Благодаря на всички, скъпи родители, скъпи учители и най-вече скъпи деца, защото благодаря на вас сме днес тук и аз се радвам, че отново сте изпълнили тази зала. Виждам около нас прекрасни творби. Всичките те са ваши и вие трябва да се гордеете с това, което сте направили. Няма да скрия, че тази инициатива, свързана с Деня на будителите, е една от любимите на Биовет и аз много се радвам, че вече четвърта година я провеждаме и се надявам, че с ваша помощ, с вашите идеи, ние ще продължим да измислиме теми, които ще бъдат интересни както за децата, така и ще ни дадат възможност те да научат нещо повече за своето семейство, своя род, своя град или за мястото, където живеят. Благодаря ви още веднъж, бъдете здрави и нека сега наистина да кажем какви са наградите, че гледам, че децата тръпнат да чуят това. Наистина сега е време да пристъпим към връчването на наградите. Започваме от най-малката възрастова група, първи, четвърти клас. Аз ще обявя името на победителя, а наградата ще връчи госпожа Цветана Дашинова в раздел Литература. Казвам наградата, защото взискателното ни жури избра да връчи само една награда в този раздел и тя е първо място за Мериан Ставракиева от начално училище Михаил Каролиди. Тук е мястото да обявим, че по традиция всички участници в конкурса ще получат грамоти, а както е известно, за първо, второ и трето място са предвидени парични награди. В пликчето децата получават ваучер на стойност от 50 до 150 лева, срещу когото родителите им ще могат да получат сумата от наградния фонд, осигурен от Биовет акционерно дружество. Преминаваме към раздел Изобразително изкуство. Наградите в този раздел ще връчи Никола Руков, представител на журито в този раздел. Той също може да сподели своите впечатления от конкурса. Господин Руков, кратичко си да изречени. Здравейте на всички. Изключително впечатлен и изумен от творчеството и таланта на наши деца. Отличихме най-добрите, най-стойностните. Надявам се да ви харесва и подредбата на и оформлението на изложбата. Лично впечатление имам, събрах името на детето, но член на техния род и на кучето, което и къщичката беше нарисувано и името на кученцето беше сложено, така това доста така емоционално. Значи самото дете си харесва, смятат го като част от семейството. И така, благодаря на всички участници, отличените. Сега ще ги научим, сега ще ги научим да наградите. Георги Георгиев, начално училище Михаил Каролиди. Николай Бръбчев, начално училище Михаил Каролиди. Божедар Ахчийска, начално училище Михаил Каролиди. Николай Гъгов, начално училище Михаил Каролиди. Идва ли? Да, да.
Рифат Арчи Башиев, начално училище Михаил Каролиди. И Ангел Кацаров, основно училище Славейко. Трето място се присъжда на Анка Кръстева, начално училище Михаил Куманов и Стоян Антонов от основно училище Славейко. Вторите места са две и те са отредени за Васияна Банкова, начално училище Каролиди и Ахмед Билялов от основно училище Свети Панайот Кипчиево. Ами да, нека поканим госпожа Павлова, която е директор на основно училище Свети Патриарх Евтимий. Аз много се извинявам, че така прекъсвам награждаването, но имам приятното удоволствие да споделя нещо много хубаво, което Ахмед сподели с нас още преди да получи наградата, че той иска да дари благотворително на дете от училището в неравностойно положение своята парична награда. И за нас е удоволствие. От името, защото ние решихме кое да бъде детето. Той е сираче, Серхан Ахмед, за което благодарим и на семейството на Ахмед Билял. И от нашата благодаря. Да, бе, докъде бяхме стигнали? Много разчувствам това нещо. Даяна. Първо място. На първо място са двама участници. Даяна Николова, основно училище Славейков. И Кейси Чапаров, основно училище Свети Патриарх Евтимий. Време за следващата възрастова група от 5 до 8 клас. Тук имаме най-много участници, да разберем какво са решили проверяващите. Вълнението е голямо за всички присъстващи, а и за нас. Започваме с раздел литература, като каня господин Младенов, новоизбрания кмет на община Бещера, да връчва наградите. И така, в този раздел имаме поощрителна награда. И тя се присъжда на Даниела Топалова от основно училище Славейков. На трето място е София Герджикова от основно училище Свети Патриарх Евтимий. На втора позиция класирам Калоян Жемев от СОУ Климент Охридски. Първата награда получава Искра Кавова от основно училище Свети Патриарх Евтимий. В раздел изобразително изкуство наградите ще връчи Реми Харизанова от основно училище Свети Патриарх Евтимий. Ще започнем с поощрителните награди. Те са две и се присъждат на Борислав Живев, основно училище Славейков. Петко Яков от основно училище Славейков от много поощрителна награда. Две са третите места. Парична премия от 50 лева се присъжда на Теменушка Димитрова от основно училище Свети Патриарх Евтимий. И на Гергана Смилянова, основно училище Пере Славейков. Вторите места също са две.
парична премия от 100 лева получават Даниела Топалова, основно училище Славейков. И Ева Кирова от същото училище. Първо място и парична премия от 150 лева. Печелят също двама и те са Рафет Косев, основно училище Славейко. Първо място. И Иван Каймаканов от основно училище Патриарх Кирил. Ще помоля при нас да дойде Диана Стайкова, преподавател по изобразително изкуство от начално училище Михаил Куманов, в което ще връчи наградите в категория фотография в тази възрастова група. Наградата получава Елена Николова от основно училище Свети Патриарх Евгений. Пристъпваме и към третата възрастова група от 9 до 12 клас. Кани господин Желязков да връчи наградата в раздел Литература. В този раздел имаме една поощрителна награда, която е присъдена на Сашо Димитров от средно училище Любен Каравелов. Освен разказ за своя род, той е написал и стихотворение за своя сродник Серафим Тодоров. Можете да го прочетете на едно от таблата на знаката. Трето място и парична премия от 50 лева се присъжда на Димитър Антонов, професионална гимназия по хранително вкусно и технология на Вашингтон. Второ място в тази категория се присъжда на Борислава Антонова от същото училище. Първо място и парична премия от 150 лева спечели участничката Мариана Киркелова от средно-общо образователно училище Свети Климент Охридски. В раздел изобразително изкуство наградите ще връчи Цветана Чучева, председател на журито. В тази категория тази година има е само една поощрителна награда за Сашо Димитров от средно училище Любен Каравелов. Честито, Сашо. Всички участници в четвъртото издание на конкурса получават грамота за отлично представяне. Специални премии ще получат и учителите, които са оказали съдействие на децата, за да работят по темата. Изказваме огромна благодарност на Никола Руков, Диана Стойкова, Елена Бошкова, Елена Балтачева, Екатерина Гюзелева, Нина Якофова, Ангелина Виделова, Рени Харизанова и Адиян Вандъкова, Анна Грочева, Анелия Мимишева, Борислава Джинина, Севда Божилова, Светка Петрова, Севда Божилова и Дафинка Чожгова. Както и на журито, акумуляции и благодарности, Светана Чучева, Светана Дашинова, Златка Златанова, Валентин Стоянов, Санишка Сиракова и Никола Руков. Преди да се разделим, ще ви представя една нова инициатива на Биовет. Слушайте внимателно. Тя е за историческото състезание пътешествие в миналото. То ще се състои в средата на декември и едно много предизвикателство към учениците и учителите от Пещера. Регламента за него ще бъде изпратен на вашите директори и учители, а те ще ви запознаят с правилата и изискванията за участие. Надяваме се да се включите и в тази инициатива на Биовет, защото всички участници в състезанието ще получат освен индивидуални награди и една обща екскурзия. Сега нека аплодираме на организаторите на конкурса Биовет. След това може да разгледате изложбата, в която са експонирани творбите на всички участници в раздел изобразително изкуство и фотография. Пожелаваме си до нови срещи и повече участници в следващите конкурси. Да, само да пополя да ви стремем в момента всички наградени отвън да се съберем пред хода на,
галерията, за да си направим една обща снимка за спомен. Я не могу, что я не могу.